Здравейте, вие сте с Бизнес среща, аз съм Таня Кръстева. В предаването си говорим за предприемачество, инвестиции, управление и най-вече за хората, които стоят зад тях. Днес ще ви срещнем с Ивайло Петров, собственик и управител на Green Garden. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно, че сте в нашото студио. На мен благодаря за поканата. Преди да започнем да си говорим за вертикално озеленяване, нека да видим едно ваше кратко представяне. Ивайло Петров е управител на фирмата Green Garden. Преди това е работил като градинар. Хобите са му сноубордът, пътешествията и свиренето на каба гайда. Завършил е ландшафтна архитектура в Лесотехническия университет в София. Господин Петров, кога решихте да се занимавате с ландшафтна архитектура? Това е вашето образование. Защо го избрахте? И след това пък какво ви заведе до вертикалното озеленяване? С това се занимава вашата фирма. Още като ученик идваха да се представят различни университети в родния ми град Добрич. И най-ми направи добро впечатление Лесотехнически университет с базата си, с интересните специалности и практиките, които предлагаше. Много жива, истинска професия. Не желаях да работя нещо на компютър по цял ден на стол и затова избрах този университет. Много трудно ме приеха, много трудни изпити, 5 на брой в началото по рисуване, математика и от третия път ми се получи, но не се отказах, понеже много истински го желаях. С вертикалното озеленяване ме запозна мой преподавател Мариела Шаханова. Тя пишеше нейната докторантура на тази тема. И аз реших да науча повече по тази тема. Наистина ме грабна и реших да направя нещо по този въпрос. Почнахме с опити в тази насока, различни технологии. И в един момент направих сайт, който почнах да... Стартирах като блог сайт, да запознавам хората с неща, които аз съм намерил в интернет, съм ги превел и искам повече хора да ги видят и разберат. И така някакси има граб на живота към професията и в последствие направих и фирмата. Как се решихте да направите фирмата и кога спечелихте първите си клиенти? Как достигнахте до тях? Първите ми клиенти бяха наистина много големи. Няма да споменавам името им. Голяма корпорация с хиляди служители. Бяха направили в техния офис вертикална градина за стотици хиляди левове и те търсиха българска фирма, която да я поддържа. Търсейки в интернет, те не намерили друга фирма, която да се занимава с това нещо и ме поканиха на среща. Аз им обясних, че това е блог сайт и аз съм споделил моите интереси, но това не са мои лични снимки и работи. Но бих желал да пробвам. Те ми дадаха шанса. Казаха ми, че много желаят да работят с млади и проспериращи хора. И ми дадаха шанса да се развия в тая насока. И как да кажа, дори изтърпяха и някои мои грешки. Но в последствие овладях ситуацията и задържах клиента. И вече 7-ма година са ми клиенти. Какви технологии използвате? В началото започнахме с най-старата технология, която е измислена от Патрик Бланк, френски ботаник, геотекстилна технология. Това беше и разработката на моя преподавател. Но впоследствие научих и за други технологии, модулни системи, системи с пиафлора. И пробвайки всички, избрах моя собствен път. И вече работя само една технология на модулните системи. Как работи тя? Ами това са пластмасови панели, които са с размери 50 на 25 см и се сглобяват на принципа на мозайката. Закрепват се един друг и така създават обща устойчивост, след което на всеки 50 см има капков мъркуч, който напоява модула. И под гравитацията системата се оттича в най-долната точка.
имаше, как да кажа, в началото доста незгоди от системата, но в течение на времето с годините научихме слабите им места и ги подобрихме и вече имаме себе по-добри резултати. Използвате ли, колко голям почвен субстрат използвате? 10 см е почвения субстрат, плитка е кореновата система, разчитаме на специален уред, който дозира торове в системата, изкуствени течни торове, които подхранват растението и с постоянно кастрене ние не позволяваме то да прерасне и да се самоизкорени от стената, а го поддържаме в компактна малка форма. Представете се, че поддържаме много бонсаи на една стена. Изглежда, че вертикалното озеленяване изисква доста поддръжка и доста работа. Сложно е, наистина е сложно и затова фирмите, които се занимават с него, са много малки. Предизвикателство е, дори колеги ландшафтни архитекти не се наемат да го правят и ни звънят като познати колеги и ни дават клиенти тяхни. Впоследствие, нали, им се отблагодаряваме по някакъв начин, но това е, как да кажа, хубавото, че в една среда като традиционното озеленяване има страшно голяма конкуренция. При вас има ли? Защото подготвяйки се за това предаване, да, наистина видях, че десетки фирми предлагат, може би, поне покривно озеленяване. Покривното е по-нашумяло и наистина много хора се занимават с него. Традиционното озеленяване пък са хиляди фирмите, дори и непрофесионалисти се занимават с него. Но за вертикалното озеленяване там вече е доста по-сложно и затова фирмите се броят на двете ми ръце. Сериозните фирми, които го предлагат и го изпълняват. Тоест конкуренцията не е голяма в тази област? Ами да, не е голяма, затова и цената се е запазила добра. Не е свален маржа на печалбата и оттам е... Каква е цената на едно, не знам дали мога да се изразя така, традиционен квадратен метър озеленяване, вертикално озеленяване? Ами, варира между 800 и 1200 лева. Мисля, че е коректно да го обявя. Много от фирмите не го обявяват на сайтовете си, но варира спрямо технологията, сложността, видовия състав. Но като цяло е доста добра цена, докато едно стандартно озеленяване с райграс на терен е 10 лева. Какви видове растения използвате? Основният ми видов състав е селектиран с годините. В началото ползвах всякакви видове, но от лошия опит, нали, много растения загинаха, не се приспособиха добре във вертикална позиция и си систематизирах един кратък списък от 15-тина вида, в които съм абсолютно сигурен и работя с тях. Много рядко експериментирам, като вкарвам по един до два допълнителни вида, които искам да видя дали нещо ще се получи интересно или ще трябва да ги подменя в последствие за моя сметка. По отношение на дизайна, визията ли е водеща или имате множество фактори, с които се съобразявате? Много често визията избират интериорните дизайнери и ние трябва да се съобразиме с тях. И ми е много трудно понякога да ги убедя, че растителността не може да се подчинява на текстура, цвят и форма, а трябва и да се спази изискванията на хабитата, на начина на живот на самото растение и да се подредят спрямо тяхните личностни изисквания. И когато специалиста срещу мен е добър, той ме разбира и ми дава възможност да изразя и аз себе си, да спазя неговите форми, но да променя цветовете или видовия състав спрямо изискванията. Но понякога срещам и по-твърдоглави специалисти, които не желаят да обсъждаме проекта. Откъде набавяте растенията? Основно в началото внасяхме от Холандия. Те са много голям производител и цените са добри. Но последните години се увеличи броя на изпълнените вертикални градини, които имаме. И поддържайки ги, ние взимаме резници, които вкореняваме в последствие и почнахме да създаваме наша база
с асортимент различни растения, които в последствие почнахме да ги прилагаме и в проектите и така увеличихме и печалбата. Това е моето желание в последствие да развия фирмата и в тази посока в производство, защото имаме капацитет да го направим, имаме знания, но ни трябва просто капитал, с който да вложим за по-голяма производителност. Вие имате обекти извън България, да, в Европа. Направихме преди 3 години в Германия, в един хотел, Grand Hotel Zoo. По покана на българска фирма, която е инвеститор в Германия, изградихме вертикалната градина, останаха много доволни и впоследствие ни поканиха и на други проекти. И как да кажа, това беше един много интересен опит, понеже успяхме да сверим часовника си с чуждите фирми и така ни откриха на какви цени работят и другите фирми от Холандия, Италия, Германия. И видяхме, че сме в доста нисък ценови диапазон и оттам се прицелихме по-нагоре и почнахме да изкарваме по-добри печалби. Малко се бяхме подценили в началото. Като изискване има ли разлика? Да, естествено. Чужденците имат много високи изисквания и аз си спомням, трябваше да изпълним вертикалната градина извън работно време. Започнахме късно вечерта, когато затвориха спа центъра и го приключихме до сутринта. Буквално за няколко часа изпълнихме поръчката. И това също много добро впечатление направи пред инвеститора, защото той очакваше цяла седмица по няколко часа да работим, а ние го направихме за една вечер. И това ни отвори допълнително работа. Поддръжката сега, кой я прави? Ами поддръжката я правим пак ние. Назначихме служител там, който обикалял обектите. По същия начин работиме и в други градове в България. Създаваме работни места във Варна, Бургас, Пловдив. Не отваряме за сега офиси и други фирми, но назначаваме хора, даваме им служебни автомобили, облекло, инструменти и те си вършат работата доста съвестно, смея да кажа. Като аз ежемесечно упражнявам контрол, като посещавам обектите и следя за добрия вид на нещата. Вие в предварителния разговор споменахте, че сте направили една обиколка в Азия, в която да видите пък там как се случва вертикалното озеленяване и дали има място на пазара. Беше много трудно да се проверим там на пазара, защото там вертикалните градини се случват буквално без проблеми. Растителността завзема архитектурата и се чуят как да отърват сградите от растителност. Но за мен е по-интересното случая беше там да видя естествения хабитат на растенията, къде живеят, в какъв вид изглеждат, когато са в перфектни условия. И така се научих по-добре да ги познавам. Отделно се запознах и с нови видове, които не ми бяха известни, понеже някак си се бях съсредоточил в холандската производителност и видов състав. А всъщност природата предлага огромна палитра от растения. И всъщност вдъхновителя ми Патрик Бланк е започнал по точно такъв начин. 10 години е бил на експедиция по различни точки на света и събирайки различни видове, които в последствие е вкарал в вертикални градини. Коя е най-сложната вертикална градина, която сте правили? Ами, може би последната, която направих, тя беше с размер 600 квадрата на булевард Цариградско шосе, една огромна сграда на фирма за IT сектора. Защото, как да кажа, в нея съчетахме всякакъв тип изложения от южно до северно и от източно до западно, по всички тераси, височини и подземни включително етажи. Имаше и интериорно вътрешно озеленяване и това ни беше
за първи път. Първо, че беше голям скок в мащаба на проекта и второ, нали, разнообразността на проекта ни даде доста добър опит и съм много благодарен на фирмите, които ни възложиха. Те също са ландшафтни архитекти, фирми занимаващи се с озеленяване, но се довериха на нас да изпълним този проект и съм им много благодарен за това. Споменахте изложенията север, запад, изток, юг. С какви други фактори се съобразявате, когато правите вертикалното озеленяване? Ами, основният фактор е слънцето. Другият фактор е водата. И третия фактор е температурата. Значи, трябва да създадем една максимално добра среда за растенията. Когато е тъмно и няма добро осветление, добавяме такова, слагаме изкуствено специализирани лампи, които са флористични. Ако се налага, добавяме нагреватели на самите панели, за да ги затоплят. В други случаи поливната система е невъзможна, понеже на дадената стена няма вода. Правиме резервуари с помпи, докарваме електричество. Винаги предизвикателство и средата е определяща. Затова е много важно, когато ни търсят, да е в началото още в фаза инвестиция, за да заложим много отрано проекта и да се прекара добра инфраструктура. И това нещо вече в последствие се отразява и на поддръжката, става много по-лесна и на по-добра цена. С какви предизвикателства се сблъсква още вашият сектор в момента? Ами основното е един закон за устройство на територията, в който не признават вертикалното озеленяване и покривното озеленяване. И де-факто инвеститорите нямат стимул да го правят и да дават толкова много средства, а се признава единствено хоризонталното озеленяване, което, нали, то е задължително да го има, но може би ако някакъв коефициент от вертикалното или покривното се признае, това ще допринесе за по-доброто развитие на нашия бизнес. Фирмата съществува от 7 години. Да. През последните години има, може би, вие ще кажете, по-голям интерес към подобен тип по-голям озеленяване. Но какви бяха първите години, когато то не беше чак толкова разпространено и познато в България? Бяха много трудни. Аз на третата година дори си мислех да се откажа. Приемах всякакви поръчки. От прочистване на дворове до засаждане на растения и доставки на растения, аранжировки на цветя, абсолютно всичко. Въпреки че ми се искаше да се занимавам само с вертикално озеленяване, то беше недостатъчно и търсенето беше слабо. Затова се налагаше да се занимавам и с други неща. Докато в момента съм на такъв етап, че вече отказвам тези поръчки от към стандартното озеленяване. Искам да се занимавам само с вертикално. Имаме достатъчно капацитет да го изпълняваме. Имаме хора и служителите са добре обучени вече и мисля само с това вече да се занимавам. Дори ребрандирахме, така да се каже, фирмата към само този отрасъл, за да може да станем истински професионалисти в това и да сме на много високо ниво. Говорихме вече, че имате проект извън границите на България. Оглеждате ли се за други такива проекти или по-скоро излизането извън България ви коства повече усилия и разходи, отколкото... Първите крачки ги направихме, като преведахме сайта на английски, на немски, разпространихме рекламни материали, пуснахме реклама в Google и други медии. Но с времето осъзнах, че почнаха да ни търсят от други държави, но с времето осъзнах, че стандарта на работа там е много висок и ние все още не можем да го покриеме. И затова за в момента сме се ситуирали на нашия пазар, да овладееме този пазар, който не е никак малък. И когато сме вече на едно много добро ниво, може би пак ще се опитаме
но за сега не се стремим изцяло към европейския пазар, защото там едно, че си има много фирми, които се занимават от години с това и са на много високо ниво, и второ, че поддръжката е много трудна и да създадеш работно място в друга държава е доста трудно. Точно за това споменах разходите и усилията, дали си заслужават, дали ще имат нужната възвръщаемост, особено във вашата индустрия. Може би ако имаме повече клиенти, да, но в момента като са по-малко, спокриваме разходите общо взето. Чухме във вашата визитка, че се занимавате и с музика, свирите на Каба Гайда. Да, това хоби как дойде в студентските години. Някак си много ме трогна този инструмент. И след един тежък работен ден, идеален инструмент и начин за релаксиране, съчетавам ги лесно, защото не ми трябва страхотни усилия да си извадя инструмента и да посвиря няколко часа. Единственото, че е по-шумен и сега отскоро имам дете и не се получава добре. Трябва да съобразявам, нали, с шума. Но затова пък имаме със състава читалище, където се събираме и всяка седмица свириме, репетираме. Канят ни на много събори, участие имаме, което, как да кажа, една разтуха от работния ден и е чудесен антистрес фактор. Остава ли време да четете? Да, имам такова време. Любознателен съм. При всяка една моя екскурзия търся някаква литература чужда, която да ми е интересна, да ми е по темата и в последствие, когато имам свободно време, да я прочета. Любима книга имате ли? На Патрик Бланк. Все още я препрочитам, защото всеки път откривам нещо ново. Може би този човек е вдъхновител на много хора по света и който има желание да се заеме с тази дейност, го съветвам да погледне към него. Много ви благодаря за интересният разговор. И аз ви благодаря. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.